Здравейте! Това видео е за релефна и леко ажурна плетка с много нежна текстура. Плете се на основата на ластична плетка 1 на 1 на 2 етажа. Основният елемент е от една бримка, от която в хода на плетенето се получава тази малка фигура от вместени една в друга бримки. Мострата е от 4 брой бримки плюс 2 крайни. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. Сваляме една бримка, конецът е отзад, и от долния ред изваждаме една, след което обикола. И повтаряме. Сваляме, изваждаме, обикола. Сваляме, изваждаме, обикола. Плетем така до края на реда. На втория ред сме от обиковата страна и плетем една лицева. Това са двете бримки, от която едната е свалена, тази е свалената, тази е извадената от предходния ред. Двете ги изплитаме заедно обиково и свалената я взимаме на дясната кука. Лицева, две заедно обиково, първата я сваляме допълнително. Лицева, две заедно обиково, сваляме едната. Лицева, две заедно, сваляме едната. Продължаваме така до края на реда. Трети ред от лицевата страна. Това са двете бримки от предходния ред, които е тази допълнително свалената. Не я изплитаме лицево, а сваляме другата. А обиковата бримка изплитаме обиково, но от долния ред. Лицева, свалена, обикова от долния ред. Лицева, свалена, обикова от долния ред. Четвъртия ред от обиковата страна една лицева, две заедно обиково. Лицева, две заедно обиково до края на реда. Готови сме с първия етаж. Ето я, фигурката ни е готова. От вместени бримки една в друга. Вижте ги. Пети ред. Започваме втория етаж и отместваме. Предния път започнахме с свалена и извадена от долния ред. Сега започваме с обикова. Една обикова, сваляме, изваждаме. Обикова, сваляме, изваждаме бримка от долния ред. Обикова, сваляме, изваждаме бримка. Шести ред от обиковата страна. Имаме две бримки, изплитаме ги заедно обиково и сваляме втората, след което лицева. Две обиково заедно, една свалена, лицева. Две обикови, свалена, лицева. Седми ред от лицевата страна. Имаме обикова бримка, която изплитаме обиково от долния ред.
тези две бримки, изплитаме втората, сваляме първата. Опаково долния ред, изплитана, свалена. Опаково долния ред, опакова, лицева, свалена. И последен 8 ред от опаковата страна, две заедно опаково, една лицева. Две заедно опаково, една лицева. Две заедно, една лицева. Представих ви една леко ажурна фина плетка с красив релеф. Подходяща е за леки летни блузки, жилетки и наметки и аз горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!